Всички отдават голямо значение на разни системи на игра, а системата, тя не включва топката. Системата представлява функционалното разпределение на състезателите. Ако играем много дефанзивно, 1-5-4-1, на пръв поглед изглежда, че ние нямаме никакви други опции и че ние няма как да се трансформираме. Аз съм абсолютно сигурен, че само правим едно преместване на централния защитник, който влиза между линиите и моментално системата на игра става 4-1-4-1, което вече ни позволява да играем с 4 защитника, един дефанзивен халф, двама офанзивни халфа и два халфбека, които халфбека реално могат да се качат горе в линията на централния нападател. Системата става 4-3-3 с централен нападател от 2 крила, 2 офанзивни халфа, дефанзивен халф и 4 защитника. Винаги можем да ги трансформираме в двама дефанзивни, един офанзивен халф. Това вече зависи дали искаме да се адаптираме към противника, ако той играе в същата система. Ако два централни защитника излезнат на линията на дефанзивния халф и двата крайни защитника са качествени за вътрешните халфи, системата става 3-4-3 и реално ни е много удобна за висока преса. Нищо не пречи отново да застанем в петица отзад с тройка в средата и двама горе, за да можем да бъдем на 5-3-2. Естествено, можем да се трансформираме в 4-4-2 фронт и да се защитаваме в 4-4-2 класическото разположение. Така че няма никакво значение каква система играем. Ние можем да сменим системата няколко пъти. Повтарям, единствено значение има, когато има топка, къде да застанем спрямо топката в фаза атака или в фаза защита. Ето, примерно, в фаза защита ще играем. Тук има топка на противника. Трябва да решим дали той ще отиде да пресира топката или той. И в зависимост от това дали той пресира, как ще се пренаредим. Или зависи обратно, но ето казвам, че това е философията на играта, да прочетете съответната ситуация на базата на топката, как трябва да се разположим. Когато всеки знае своята позиция спрямо топката, това означава, че ние имаме и правно разположение помежду си и в случая сме организирани един добър блок, който не позволява да бъде заобиколен, трудно е да бъде прехвърлен и съответно няма как да напреодолеят един по един.